Ремонтът на пътя Пазаджик-Пещера предизвика дебати на заседание на местния парламент в Пещера. Общинските съветници се интересуват кога ще приключи рехабилитацията на пътя в Радилово, която предизвиква големи неудобства за жителите на пещерското село. В Радилово по-черно състоянието. Значи хората с по-ниска кола, той не може да отиде до тях. До вкъщи не може да се отиде. Просто... Или трябва да са те хора да направят начин, за да могат хората да се придвижват до къщите си тази фирма, или пък, значи, доколкото слушам аз от тяхни техници и работи и там коментари, че едва ли не Радио ще се правило последно, че ако не платяли, да можело да дигало скандали и да се бунтувало. А то първо трябва да се направи Радио, па после извън Радио пътищата за мен. Защото хората живеят там в това населено място, не могат да се отидат до имотите, не могат да се отидат до къщите, не могат да се отидат до нищо. Хората в Радилово имат притеснение и относно шофирането в населеното място след приключването на ремонта. Аз съм подал докладна и до общината, и до полицията за изграждането на тия препятствия тип подигната пешеходна пътека. Имам уверението на институциите, които зависи това, че ще се действат за изграждането на такива. Сега, в момент на ремонта, минават L9 преди да дойда тука. Минават автомобили безконтролно, все едно пътя е отворено. Автомобили, от я се беше набъскал един тир в центъра, минават със скорост, която сега е опасна за хората и мога да си представя какво ще бъде след като се асфалтира. Там ще бъде писта състезателна. Много моля от всички, които зависи това, да се изградят такива съоръжения и да се поставят камери за контрол на скоростта. Общински съветници изразиха опасение, че рехабилитацията на пътя ще ограничи достъпът на земеделски производители от Радилово до обработваемите от тях земи. На много места фирмата, която прави в момента ремонта, сложи канавки и затвори пътища, които са съществуващи пътища, за влизане вътре в земеделските имоти. Същата процедура се случи от Радило надолу към Пазаджик. Пак се затвориха пътища, които са съществуващи. Много има земеделски стопани, които не може да минат после, не могат да ги ползват, а пък те ги ползваха допреди. Нали? Той сега и да реши да отиде до нивата, да си отиде, не може да си отиде до нивата. Защото той има един канал, ще има сега и мантинела там, ми казаха. Абсурд да мине оттам повече. От общинска администрация обявиха, че ще проведат разговор с фирмата изпълнител на ремонта, за да осигури достъп на земеделците до земите им.